Здравейте, приятели на спорт тежка категория. Ден след последният контрол на ЦСКА преди официалния старт на сезона. Има някои неща, които ме лично ме притесняват или които искам да поговорим, но като за начало искам да благодаря всички мембари на канала. Трима от тях имаха шанса миналата седмица да запишете един съвместен подкаст на спорт тежка категория и Маткаст. И двата епизода са качени в каналите, може да ги разгледате. Благодаря всички за подкрепата и продължайте, защото така може да участвате в някои от нашите видеа. Така, към същинската тема, ЦСКА определено така, показва някои доста съмнителни неща преди първи официален матч с Дери. Аз лично се чувствам доста притеснен. Не съм притеснен за това дали ще ги отстраним, защото за мен те не разполагат с нужната класа да ни затруднат, да ни изплащат и така нататък, но определено мачовете в А-група, които ще дойдат след това, са задължителни да взимаме. И мен се струва, че по пъти 1-2 хикса могат много да ни навредят, могат много да натроват установката и така. Да вкарат допълнително напрежение в клуба, което даже според мен в момента е изключително високо поради някои причини. Така, първата причина според мен е, че въпреки, че сме направили 3 трансфера, третият, който е десен бек от Ботевград са под найем и не мисля, че е нещо особено. Всичките трансфери са познати лица, за които не е било нужно да се прави някакъв зверски скаутинг и да се намира, да се вика някакъв скрит талант, някакъв скрит диамант. Това са футболисти, които просто ти изкача възможността да ги вземеш и ги взимаш. Тук скаутското звено не мога да си препише нищо като заслуга и това е изключително плашещо, тъй като не може вечно да разчитаме само на това. Просто не го виждам да стане. Това е първият голям проблем. Вторият голям проблем е в клуба цари на някои нива един така лек непрофесионализъм, който контрастира примерно с високия професионализъм около стадиона, около изграждането му, около всичко там, което се случва и те първа ще се види вода на цялото това нещо. Както имаме стадиона, който след 2, 3, 4, 5 седмици ще е напълно готов и ще може да приема мачове, така ще времено имаме и някакви неуредици, които лично ми правят много впечатление. Например, изключително късно бяха пуснати билетите за матч с Дери, поне според мен, по мое мнение. За абонаменти и карти не се говори абсолютно нищо. Ние около колко вече? Месец и половина, може би. Сме се фокусирали единствено около фен картите. Доста хора си извадиха, всеки, който искаха на матч, първен даже си извадил. Обиколих се много градове. Даде се възможност на армеец от всяка една точка на България да се вика почти да си направи фен карта, с която да мога да пусти мачовете и нищо около картите. Днеска е 4 юли. Първият мач е на 9. Не е нормално. Не е нормално. Вече трябваше да има някаква сметка груба, кога ще завърнем на стадиона и да се вкара това в цените на картите и тези карти да бъдат пуснати. Темата с картите се говори всеки ден в нашите среди. Абсолютно съм убеден, хората до известна степен са недоволни, безснеят и то с право. Честно да ви кажа, и аз съм един от тях, защото искам вече да си взема карта. Друго нещо, което ми направи много впечатление, представихме новия екип за новия сезон. Супер добър екип. Повечето хора го харесаха, даже всички го харесаха, не чух някой да има някакво крайно такова мнение. И ще времено 2 седмици този екип ти не мога да си го вземеш от никъде. Добре, нали? Смисъл е да го обявиш по някакъв начин, да въркаш хората, някой да си го поръча още веднага. Какво чакахме? Какъв беше смисъл? Да направим среща с Бруно Жандал и 5 компанията в един магазин? Да, много яко. Много яко, обаче трябва да се премисля всичко на най-малкия детайл. И черните екипи свършиха. Хората много се кефат на черните екипи на ЦСКА всяка година. За час и половина свършиха. Дали сме ги изкупили? Съмнявам се, защото аз, примерно, бих си купил единствено червената. Обаче 2 седмици я нямаше. На 1 юли стана достъпна. Нещо, което лично според мен е недопустимо. И
това като го наредиш до скаутското звено, до тия неуредици, които така, малки неща се надразнат и накрая, като стигнем до най-важното спортно-технически аспект, нещата изобщо не изглеждат добре и аз наистина съм притеснен, че нещо не се случва като хората. Загаднах в втора част на подкаста SmartCast, че мен ми липса някаква фигура. Някаква така по-отговорна фигура, като президент под собственика, който да държи всички тия неща заедно. Някакъв човек, който да е леко задник, леко така, да не го харесва тия под него, обаче той да върши работа. Защото публиката на ЦСКА изисква много. Публика на ЦСКА, която разбира се, лично според мен, трябва също така да си даде малко зор и да си изкупат поне за 13 000 билета за този матч, защото би било срамота. Наистина, толкова много време чакаме европейски матч. Не сме играли от 3 години. Като последния матч в Европа беше на армията при ограничен капацитет, така че не мисля, че ще е логично, ще е редно и че ни отива на амбициите и на това, за което се мислиме, поне да не отиваме едни 15 000 човека на този матч. Мен лично би било малко срам. Така че тук феновете, каквото трябва да направят. Всеки един привърженик на ЦСКА трябва да присъства на стадиона. Това е. Тук нататък трябва да се кали този нов менталитет. С новия стадион искам да се вият някакви неща. Не искам да ходим по 2000 човека. Искам да има едно ядро 10-12 хиляди карти. Нали, надявам се даже да са повече. Непрекъснато присъствие на стадиона. Това ще е нормално за ЦСКА, това ще е редно и по някакъв начин ще започнем да изплащаме инвестициите, защото инвестициите са огромни. Просто много пари се наливат, обаче ето, виждате, наливат с тия пари и същевременно има нещо, което куца. И стигаме, разбира се, до техническата част, където Христо Янев по никакъв начин не убеждава. Не убеждава, че е готов тактически, не убеждава, че има план А, план Б. Вчера, даже аз бях да говоря за една смяна на схемата, те наречения 4-4-2 ромб или диамант, както сте го наричате, където имаш трима халфове, един пред тях малко по-офанзивен и двама нападатели, нещо, което аз, честно да ви кажа, очаквам с оглед на това, че ЦСКА се пазарува от вътрешни халфове, ама дет се вика на килограм. Имаме доста добър избор в тази зона и с оглед и на тримата централни нападатели, които имаме, аз наистина не бих си изненадал да си играме само тази схема, която така ще изисква малко самите бекове да дават повече и вътрешните халфове да помагат в защита, защото там е слабостта на тази система, но надявам се и Янев поне това да го знае. Същевременно в ЦСКА има някакви подводни камъни, като Матия Светон, като неяснотата около контузията на Джеймс Ето и така нататък, и които ще се съгласите с мен, че така малко или много 5 дни преди матч с Дери направо си дразнат и хвърлят сянка върху много от нещата, за които така се готвиме. Честно да ви кажа, притеснението ми е, не казах ви, не за това мач Дери, за малко по-нататък, защото на всичко отгоре сменяме и схемата, която много не сме играли, даже изобщо не сме играли и се създава допълнителна предпоставка футболистите да нямат така, някаква идея какво се случва на терена. Лично аз очаквам състава, който започна вчера, да е близък до откровения състав за матч с Дери. За жалост, не мисля, че на база 2-3 седмици напред, че има някаква промяна в този състав. Нещо се закучи около трансфера на десния бек от Аржентина. Според мен за това взехме това в Ботевраца на Повяр. И с крилата не е добре положението. И в крайна сметка може да сме принудени да играем в една система, която
не е много удобна, която има своите слабости и към която футболистите не са привикнали. И цялото това нещо е на фона на това, че все още Христо Янев ни е треньор и лично според мен до средата на август може би няма да бъде. Ми е интересно да разбера какво мислите по въпроса. Темите са много, просто мисля да направя това видео, да изразя притесненията си около нещата, които се случват, защото аз не съм оптимист. Да, с Дери съм оптимист, но нещо не е. Някаква дезинформация цари. А, Треньора, който е недолюбен от една голяма част от феновете ни също. Просто има неща, които не ми харесват. Надявам се да не съм прав просто на този етап. Вътрешното ми усещане е, че дори има някакъв шанс да береме ядове в мачовете с Дери. Благодаря всички, че гледат това видео. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и вече имате опцията да ставате мембари, за да участвате в нашите по-специални издания. Благодаря на всички. Чао!